След края на Втората световна война, много сгради, обекти и тайни на Третия райх останали скрити, погълнати или просто забравени. С времето бяха открити подземни структури, скрити лаборатории, експериментални оръжия и дори влакове, натоварени с злато и откраднати съкровища. През годините бяха открити лични предмети като пистолетът Волтер ППК на Адолф Хитлер, намерен в неговия бункер. Пръстенът на Херман Гьоринг, натоварен с символи на нацизма, и луксозният личен влак на Хитлер, оборудван като подвижен щаб. Но не само реликви бяха скрити. Открити бяха и структури като гигантския подземен комплекс на проект Риезе в Полша, проектиран като секретен щаб, Бергхоф, алпийската резиденция на Хитлер в Бавария и бункерът на фюрера в Берлин, където той прекарал последните си дни. Тези са най-страшните тайни на нацистка Германия, открити през последните години. Открития, които разкриват докъде е стигнала тъмнината на Третия райх. Ловната хижа – стратегическият команден център на райха. В гъстите гори на Гиерлоц, Полша, се намират разрушените останки на един от най-секретните и укрепени комплекси на нацистка Германия. Ловната хижа – първият военен щаб на Адолф Хитлер на източния фронт. Сложен и огромен комплекс от камуфлирани бункери, от който той ръководил събитията, които щяха да определят съдбата на Третия райх. Построен като главен щаб на Адолф Хитлер за организиране на атаката срещу Съветския съюз, тази крепост беше не само обикновен команден център, тя беше крепост на терора, състояща се от 80 сгради с различни функции. Тя беше обградена от 50 бункера, взривни капани, гнезда за снайперисти, бодлива тел и лабиринт от подземни тунели, проектирани да задоволят желанието на параноичен и мегаломански лидер, който не се доверявал на нито една сянка и се страхувал да бъде убит на всяка крачка. Дори днес, десетилетия след войната, посетителите, които могат да разгледат ловната хижа, се чувстват объркани от нейните зловещи останки. Огромни бетонни плочи лежат разпръснати из цялото място, унищожени от германските войски, които отчаяно се опитвали да запазят в тайна техните секрети. Все пак, един от най-важните аспекти при откритията на ловната хижа беше нейната сложна мрежа от скрити коридори и извънредните пътища за бягство, които любопитно били проектирани да разрушат комплекса, в случай, че врагът успее да се инфилтрира или го завладее. Този факт разкри отчаянието на нацистите да осигурят изход или поне да умрат в опита си. В околностите на основния комплекс, театър на операции на Хитлер, били поставени взривни капани в ключови участъци, за да могат големи части от терена да бъдат унищожени мигновено при напредване на враговете. Инженерите покрили бункерите с камуфлажни мрежи, за да се избегне откритие от самолетите на съюзниците, и били монтирани зенитни оръдия в близост, за да се контрират възможни бомбардировки. Най-известното събитие, свързано с този зловещ комплекс, се случило на 20 юли 1944 година, когато полковник Клаус фон Штауфенберг се опитал да убие Хитлер с бомба в куфър, като част от вътрешна конспирация, която влезе в историята с името Операция Валкирия. Въпреки че точната ситуация на атентата и до днес остава неясна, факт е, че експлозията разрушава комплекса, но Хитлер оцелял, въпреки че неуспешният опит за убийство му нанесъл няколко наранявания. След провала на план Валкирия, мерките за сигурност се увеличили и били добавени нови бариери и капани. Но въпреки своите мощни укрепления, съветските сили най-накрая стигнали до мястото в началото на 1945 година, което довело до решението на оттеглящите се германски войски да взривят стотици експлозиви, превръщайки ловната хижа в руини. В момента остават само огромни фрагменти от бетон и някои съборени убежища, които напомнят на посетителите за терора и секретността на един режим, който някога е конспирирал в тези стени, за да опита да завладее света. 19. Проект Дер Риесе – гигантският подземен оръжен комплекс, който никога не видя светлината. Дълбоко в планините на полските Бухали лежи един от най-загадъчните остатъци на нацистка Германия. Това е обширен комплекс от тунели,
който е бил построен между 1943 и 1945 година. В района на Долна Силезия в Полша, известен като проект Дер Риесе или Гигантът. Тази подземна мрежа разполагала с коридори, които се простирали на километри, свързвайки подземни камери, и беше част от масивен проект, организиран от СРС, които използвали принудени работници за изпълнението му. Някои историци смятат, че планът е бил да се създаде сигурен команден център за висши служители и дори реплика на фюрер-бункера, за да приюти Хитлер в неговото господство над източния фронт, докато други твърдят, че проектът може да е бил предназначен за разработка на напреднали оръжия или съхранение на ресурси. Въпреки че съдбата му никога не беше потвърдена, тъй като проектът беше прекратен след падането на Берлин пред съветската армия, историци са единодушни, че мащабът на проекта бил впечатляващ. Хиляди затворници, преместени от различни концентрационни лагери, работили принудително при брутални условия, изкопавайки скали и леейки бетон в задушаваща тъмнина. В някои участъци се появили вентилационни системи, тежки бронирани врати и железопътни линии, което показва голямо проектиране, предназначено да устои на силни бомбардировки. Дори и днес незавършеният лабиринт изглежда зловещо забравен посред строителството, сякаш неговите създатели изчезнали изведнъж. Всъщност, съществуват различни митове, свързани с тази обширна и мистериозна мрежа, за които ще говорим по-късно. В момента проект Дер Риесе може да бъде посетен туристически, а тези, които влизат в тунелите, изпитват страшни тръпки, мислейки за зловещия характер на неговото изграждане. 18 последните колоси на Райха, неумолимите флактори, издигащи се като монолитни крепости над хоризонта на Берлин, флактори бяха сред най-формидабелните защитни структури на нацистка Германия, колосални бункери на височина, увенчани с брутална корона от камък, които бяха построени за да защитят цивилните от опустошителните въздушни атаки на британските ВВС. Построени през последните години на войната, тези огромни бастиони от армиран бетон приютяваха противовъздушни батареи и осигуряваха убежище за около 10 000 цивилни, а дори бяха използвани за защита на боеприпаси, класифицирани документи и безценни произведения на изкуството. Докато Берлин се готвеше за неминуемото разрушение, всеки комплекс от кули се издигаше гордо, като автономна крепост, пълна с радари, тежка артилерия и прожектори, които можеха да сканират небето за вражески бомбардировачи. Общо, Райхът построил 8 комплекса от противовъздушни кули, 3 в Берлин, 2 в Хамбург и 3 в Виена. Крепостите били разделени на два типа – кули Г, които били проектирани за директен бой, с оръжия до зъби и оборудвани с различни противовъздушни оръдия флак, 4 с калибър 12,8 см. От друга страна били кулите L, или водещи, които разполагали с радари, дистанционно управление и служили за организиране на тактическата и стратегическа защита. Всеки комплекс се състоял от една кула от всеки тип и въпреки, че някои били високи около 43 метра, тези в Берлин достигали до 70 метра. През последните етапи на войната тези огромни бункери се превърнали в критични хранилища, където били складирани културни артефакти от музеи и архиви. Въпреки интензивните бомбардировки, дебелите бетонни стени на кулите издържали ударите на съюзниците с минимални структурни повреди, доказвайки ненадминатата си конструктивна превъзходство. Когато съветските сили пробили пътя си към Берлин през 1945 година, те открили, че тези крепости се били превърнали в последни и отчаяни убежища за защитниците. Днес все още остават някои останки като ерозирани руини от конфликт, който оставил Берлин в пепел. В съвременност някои кули, като тези в Виена, остават изправени, напомняйки за колосалния размер на военното инженерство на Третия райх. 70. Солницата в Алтаузе, зловещото луксозно ателие на Хитлер. Докато съюзническите сили се приближавали към територията, окупирана от Третия райх, германските служители се втурнали да запазят откраднатите културни ценности.
Въпреки че съществували стотици скрити хранилища, едно от най-големите и впечатляващи съкровища било солницата в Алтаузе в Австрия, където нацистите в тайна скрили хиляди картини, скулптури и други ценни артефакти. Високопоставени нацисти ръководели преместването на наистина безценни произведения, дошли от цяла Европа, с надеждата да ги запазят и те да станат част от културното наследство на нацистката империя след войната. Сред откраднатите произведения бил Генският полиптих, шедьовър на Ян Ван Айк, както и произведения на Камий Берние, Микеланджело и много други. Говорим за произведения, които и до днес струват стотици хиляди, ако не и милиони евро индивидуално, и са част от най-важните частни колекции в света. Въпреки това, тежките условия в студената и лабиринтна солница заплашвали целостта на тези крехки артефакти, тъй като влагата, студът, свлачищата и други враждебни условия представлявали сериозен риск. За да се предотврати това, служителите на СС, отговорни за проекта, принудили работниците да изградят огромни дървени кутии, да завият големи водоустойчиви платна и да построят защитни стени. Накрая, когато поражението на Германия станало неизбежно, нацистката върхушка избрала опцията изгорена земя и дала страшната заповед да бъдат унищожени някои произведения на изкуството, за да не попаднат в ръцете на съюзниците. Ако не бяха в ръцете на Хитлер, нямаше да бъдат в ръцете на никого. За щастие, местни миньори, които били организирани в малка мирна съпротива, успели тайно да саботират плана на СТС, използвайки фалшиви експлозиви или отклонявайки бомби, така че те да избухват далеч от критични области. След като регионът паднал под съюзнически контрол, програмата «Паметници, изкуства и архиви», по-късно известна като «Монументите», започнала да работи на време, за да възстанови и документира съкровищата, скрити в солницата в Алтаузе. Когато президентът Франклин Д. Рузвелт наредил културния преглед на мястото, тази мисия за търсене на съкровища се превърнала в едно от най-големите усилия за възстановяване на изкуство в съвременната история. 6 на 10. Невъзможното изчезване. Мистериозното местоположение на кехлибарената стая. Втората световна война остави много тревожни мистерии, но изчезването на кехлибарената стая все още е една от най-изключителните. Как може да изчезне цяла стая, пълна с злато и съкровища? Макар да звучи като сюжет на луд филм, това наистина се случило и до днешен ден продължава да изненадва и най-скептичните историци. Първоначално тази стая била проектирана като ослепително произведение на изкуството с площ от 55 квадратни метра, с панели от кехлибар, които достигали общо 6 тона от този скъпоценен материал, украсена с скулптури и огледала от злато и други безценни артефакти от скъпоценни камъни. Построена в началото на 770 година в Берлин през 1716 година. Стаята била подарена на цар Петър Велики и инсталирана в Екатерининския дворец, разположен в Царско селото, близо до Санкт-Петербург, като осмото чудо на света. И там останала до инвазията на нацистка Германия в Съветския съюз. Когато силите на Райха завладели Екатерининския дворец, те направили немислимото. Нацистите откраднали кехлибарената стая. Цялата стая била разглобена и транспортирана до замъка Кьонигсберг, където била видяна за последен път преди да изчезне без следа. Макар само изчезването й да е зловещо, това, което прави кехлибарената стая една от най-големите мистерии около властта на нацизма, са тъмните легенди, които я заобикалят. Някои историци твърдят, че тя била скрита в таен нацистки бункер, оборудван с капани, за да бъде предотвратено откритие. Други заявяват, че била натоварена на кораба Вилхелм Густлов, който мистериозно изчезнал в Балтийско море, предполагайки, че е торпилиран от съветска подводница, вероятно транспортираща стаята и други откраднати съкровища. Неофициални източници твърдят, че много търсачи на съкровища загинали мистериозно, докато търсели кехлибарената стая, мит, който подхранвал вярата в проклятие около изчезналото чудо на света. Истината е, че преследването на стаята продължавало десетилетия, премествайки тайни тунели, изоставени мини и руини,
разрушени от войната. Някои части били намерени в замъка Кьониксберг, който бил брутално бомбардиран от британската военна авиация през 1944 година, като бил почти изпепелен. Има хора, които твърдят, че по-голямата част от стаята била унищожена заедно с замъка, въпреки че някои други части, като мозайки и отделни декорации, били намерени в Германия, Италия и странни дестинации, което води до мисълта, че впечатляващата стая е била раздробена и изпратена на стотици дестинации из окупираната Европа. През 2003 година била открита възстановена кехлибарена стая, която включва някои от частите оцелели след Втората световна война и възстановени от съюзниците. Въпреки това, съдбата на оригиналното осмочудо на света никога не е била открита и тя продължава да лишава от сън историци и да изпълва мечтите на търсачите на съкровища по целия свят. 15. Силата на злото – ужасното създаване на ядрения реактор в Хайгерлох. В края на 1944 година германските физици се втурнали да отключат атомната енергия за военни цели, способност, която завинаги можела да промени съдбата на войната. В малкото градче Хайгерлох, в югозападната част на Германия, избран екип от нацистки изследователи се преместил в мазена пивоварна, което било преобразувано в впечатляваща тайна лаборатория. Там започнали да изграждат ядрени реактор, основан на вода, с цел да репликират резултатите от американския Манхатънски проект и да осигурят на Хитлер окончателното оръжие. Построен под земята и покрит с отбранителен бункер за защита от бомбардировки и въздушно откритие, реакторът започнал да бъде тестван в началото на 1945 година, когато съюзниците стъпвали на границите на Третия райх. Проектът, известен като Белсем, бил ръководен от учени като легендарния Вернер Хайзенберг, който водил екип, който отчаяно се опитвал да създаде самоподдържаща се ядрена реакция, стъпка, която можела да промени хода на историята. Но войната се приближавала към своя край, а доказателствата за падането на Германия се отразявали на развитието на реактора. Ограничените ресурси, с които разполагали изследователите, прекъсванията във веригите за доставки и постоянните бомбардировки от страна на съюзниците успели да парализират напредъка на нацистката ядрена технология. Доставките на тежка вода от Норвегия, основен ресурс за функционирането на реактора, били многократно саботирани от съюзническите сили. Докато враговете се приближавали към Германия, успехът на екипа се отдалечавал, въпреки че техните финални експерименти все още били под внимателния поглед на ръководителите на ССС, които вече били напълно отчаяни да постигнат някакво предимство. През 1945 година, когато войната практически била спечелена, американците стартирали операция Алсос, координирано усилие от Манхатънския проект, което целяло да проникне, възстанови и пренасочи всички нацистки изследвания в областта на атомната енергия. Не отнело много време, за да открият тайното местоположение в Хайгерлох и когато извършили обиска на лабораторията, те открили ужасяващо откритие. Реакторът бил много близо до завършване и непокътнат, с кофи уран, висящи на пръчки, което подсказвало колко опасно близо са били нацистите до отключването на ядрена енергия. Страхувайки се от това, което можело да бъде, съюзническите експерти бързо демонтирали реактора и взели неговите компоненти за анализ. Подземното място по-късно било преобразувано в музей, където се намират останките от ядрения апарат в оригиналната пещера реликва, която напомня за страховитата възможност за нацистка ядрена бомба. 14. Тайното съкровище на Райха, огромното съкровище в солницата в Меркерс. С напредването на съюзническата инвазия, висшите германски власти побързали да скрият огромни запаси от злато и валута, които били ограбени от милиони евреи, цигани и други жертви на окупираната Европа. Но когато американските войски влезли в германския град Меркерс през април 1945 година, те се натъкнали на едно от най-невероятните и ослепителни открития на войната. Огромно тайно съкровище, погълнато в дълбините на солницата в региона.
Солдатите не очаквали да открият един от най-големите златни резерви в света, когато слязли на няколко километра под земята и затова били напълно объркани, когато видели огромна трупа от чували, натрупани в огромни тунели, колкото стигал погледът. В началото те помислили, че това може да са строителни материали или муниции, но изненадата била още по-голяма, когато видели, че чувалите, които запълвали мястото, били пълни с златни и сребърни кюлчета и монети. Голямата част от фондовете на Райхсбанк и други конфискувани активи били транспортирани там в очакване на предполагаемия триумф на Хитлер, за да могат да бъдат изперани откраднатите стоки. Но тунелите на солницата водели до много дълбоки места, а тоновете злато били само началото на откритията. По-късно съюзниците намерили още скрити съкровища, цели кутии с конфискувани произведения на изкуството, лични вещи, откраднати от жертвите на Холокоста и купчини монети и банкноти от чуждестранен произход. Тези открития разкриха пълния мащаб на безмилостната операция по разграбване и експроприация на нацистите и хвърлиха светлина върху невероятното прехвърляне на богатства, което се състояло в Германия през 30-те години на 20 век и което укрепило режима на Хитлер. Много елементи били снимани и фотографирани, тъй като всеки артефакт разказвал тъжна история за разграбване и страдание. Освен ценни метали, възстановените елементи включват картини от значими европейски колекции, взети като военна плячка. Членовете на The Monuments Men, специализирано съюзническо подразделение, което се занимавало с търсене на съкровища и възстановяване на наследството, побързали да осигурят откраднатите шедьоври, докато основни съюзнически лидери, включително генерал Дуайт Д. Айзенхауер, пътували до солницата, за да станат свидетели на невероятното откритие. Документацията и фотографиите от солницата Меркерс се превърнали в решаващи доказателства в последващи процеси срещу нацистки служители и офицери и послужили за осъждането им за разграбването и престъпленията, извършени в окупираните територии, както и за да помогнат на историците да получат по-широко разбиране за зловещата икономическа измерение, която обгръщала Третия райх. 13. Отровното наследство. Ловът на токсичната подводница УЕТИ-864 през февруари 1945 година германската подводница УН-864 започва операция Цезар. Опасна мисия, която включвала транспортиране на компоненти от висококачествени стоманени самолети и течен живак до тайна дестинация в Япония. Това ценно натоварване било предназначено да засили сътрудничеството на ОСТА в областта на технологиите за напреднали оръжия, за да предостави на империята на изгряващото слънце малко въздух срещу задушаващото настъпление на Америка. Обаче германците не взели под внимание неочакван фактор. Съюзниците били разшифровали методите за криптиране на радиосъобщенията на ОСТА и били наясно с операцията и маршрута, който трябва да премине подводницата. Бързо британската подводница HMS Venturener отпътувала от пристанището на Ларуик, за да преследва германския кораб. На 6 февруари 1945 година Venturer преследва У-864 пред бреговете на Норвегия и се срещат в шокираваща торпедна битка, която ще остане като единственото регистрирано подводно двубой в историята. След напрегнато преследване подводниците се срещнали в бавен бой, в който Вентюрер изстрелял 4 торпеда по У-864, който успял да избегне първите 3, но бил ударен от последното. Въпреки отчаяните опити на екипажа от 73 души да избегнат нещастието, У-864 потънал на дъното на океана, погълнал живота на своите оператори и смъртоносното си натоварване през 2003 година. Останките на У-864 били намерени на морското дъно, разкривайки ужасяваща катастрофа. Структурата на подводницата била разрушена, освобождавайки 67 тона токсичен живак, който замърсил около 30 000 квадратни метра от околните води. Контейнерите, пълни с отровния елемент, представлявали огромна опасност за околната среда.
което накарало норвежките власти да предложат план за задържане, който отнел повече от 10 години и струвал еквивалента на около 200 милиона евро. Понеже изваждането на останките на Л-864 било изключително опасно, тъй като движението можело да разпространи още повече живак, а подводницата съдържала активни торпеда и мини в себе си, норвежците решили да покрият останките с 100 000 тона пясък и скали, стратегически поставени. Това успяло да намали изтичането на вредни материали и У-864 завършил погълнат до днешния ден, където лежи в подводна гробница, внимателно наблюдавана от екологичните власти. 12. Призрачната линия – изчезването на нацисткия златен влак. Според някои апокрифни историци, в последните дни на войната нацистките власти в Полша получили заповед да преместят златото и съкровищата, експроприирани от окупираните територии, в Германия, вярвайки, че така ще могат да овладеят тези ресурси и да ги скрият от съюзниците. Вече споменахме някои отчаяни скривалища, като солницата в Меркерс или флак кулите. Въпреки това, съществува мит, който е още по-странен. Според тези историци, нацистите натоварили огромен влак с златни кюлчета, произведения на изкуството и ценни артефакти, който тръгнал от Вроцлав и трябвало да спре на няколко полски станции по пътя си за Германия. Въпреки това, влакът, който по данни спрял на гара Фрайбург в Силезия, изчезнал след като продължил пътуването си. Идеята за товарен влак, който изчезва във въздуха, е характерна за научно-фантастичен филм, но всичко сочи към това, че или влакът никога не е съществувал, или нацистите са използвали някакъв вид секретен алтернативен маршрут, за да го скрият от радарите на съюзниците. От една страна историци твърдят, че историята е възможна, не само защото има записи за артефакти и произведения на изкуството, които са били ограбени от нацистите и никога не са били възстановени, като вече споменатата кехли-барена стая, но и защото предполагаемият маршрут на призрачния влак съвпада с различни скривалища на съкровища, за които говорихме, като солницата в Меркерс и проектът Дер Риесе, сред други. През десетилетията местоположението на нацисткия златен влак останало мит сред историците и любителите на Втората световна война. Въпреки това, тази история отново набра популярност в европейската поп-култура през 2015 година, когато двама миньори предприели претенции, че са открили доказателства за съществуването на участък от скрити железопътни релси под земята близо до града Ваобжих. Тези мъже не предоставили много подробности, тъй като поискали от полското правителство висока сума пари и договор за гаранция, че те и техните компании ще имат ексклузивни права за изкопаването на влака. Но основната информация била изтекла и стотици търсачи на съкровища се устремили към района, за да проучат сами, стимулирайки геоложки и топографски изследвания и управлявайки с властите разрешения за пробиване. Благодарение на упоритостта и усилията на търсачите на реликви, полските власти се съгласили да започнат подземни разкопки на мястото, известно като Ком-65 в Долна Силезия. Правителството наблюдавало част от изкопните усилия, но всъщност не били открити никакви проверими останки от бронен влак, камо ли загубени съкровища. Критиците твърдели, че местният мит, подхранван от анекдотични свидетелства, заслепявал липсата на конкретни доказателства. Все пак, слухът продължава да съществува, често свързан с по-широк комплекс от тунели, конспиративна идея, която твърди, че съществуват секретни железопътни пътища, които свързват германската канцелария с различни области на източния фронт. Въпреки това, не всички загубили от тази история, тъй като местните власти използвали вниманието, което митът привлякал по целия свят, и го използвали за стимулиране на туризма в Ваобжих. Местните медии отразявали всички малки събития, като необичайни четения на радари за проникване в земята и провеждали обширни интервюта, за да разкрият историческите записи, посочвайки маршрутите, които германските влакове следвали в последните дни на войната. Очарованието от нацисткия златен влак продължава да бъде страховитото напомняне за отчаяния хаос в Третия райх преди неизбежния му падеж. 11. Ужасният нацистки НЛО.
зловещият звънец на Хитлер Die Glock. Докато Третият райх се разпадаше, се появиха слухове за свръхсекретно нацистко оръжие, толкова напреднало, че щяло да промени хода на войната в последния момент. Истината е, че този мит съпроводи откритията на десетки нацистки свръхоръжия, известни като Вундервефе или чудотворни оръжия. Докато някои от тези оръжия били реализирани, повечето от тях не преминали отвъд лудата идея на инженерите, близки до Хитлер, който бил склонен да фантазира с дизайни от научна фантастика. Но имало един проект, който и до днес обърква изследователите и историците. Говорим за Die Glocke, което означава звънеца. Тази загадъчна машина се е превърнала в една от най-страшните и противоречиви мистерии на Втората световна война. Die Glocke е описан като апарат, изработен от твърд и тежък метал, с приблизителен диаметър от 2,7 метра и височина между 3,7 и 4,6 метра, с форма, наподобяваща голям звънец. Според плановете и докладите, намерени от изследователите, този апарат съдържал два контроторни цилиндъра, които щели да бъдат пълни с вещество, подобно на живак, с лилав цвят. Течният метал, чието съществуване никога не било доказано, имал кодово название Херум 525 и бил съхраняван в висока и тънка термобутилка с височина 1 метър и капсулиран в олово, което свидетелствало за предполагаемата му токсичност. Според тези разкази, когато звънецът бил активиран, той имал радиус на действие от 150 до 200 метра, в рамките на които се образували кристали върху клетъчните тъкани на животни, кръвта се гелирала и разделяла, докато растенията се разпадали в вещество, подобно на мазнина. Според предполагаемото развитие на опасния артефакт, 5 от 7-те учени, които първоначално работели по проекта, загинали заради тези ефекти. Тестванията били проведени на място, което днес се нарича The Henge, в близост до солницата Винцеслас, на около 3 км югоизточно от основния комплекс на подземните съоръжения на проект Риесе, който също може да е служил като платформа за тестване на експеримент с антигравитационна тяга, генерирана от звънеца. Други разкази го поставяли в съоръжение близо до чешката граница, охранявано от СДС. Повечето историци, признати от Академията, смятат, че казаното за звънеца е само слух, тъй като има много малко официална документация от времето на войната. Никога не е произведен официален план или споменаване, освен разпръснати анекдоти. Въпреки това се спекулира, че фрагменти от истински изследователски проекти могат да са били изопачени с времето. Макар да е широко прието, че нацистите провеждали експерименти в области като пропулса и физиката на частиците, често разпръснати в множество тайни лаборатории, въпреки ужасяващия привлекателен характер на историята, е възможно Die Glocke просто да е създание, което съчетава различни технологични усилия в една фантастична история. Истината е, че съмненията остават и до днешен ден и много привърженици на теориите на конспирацията и НЛО вярват, че Die Glocke е част от свръхсекретен проект, който се е опитвал да създаде летящи чинии, способни да избягат от земята, разорена от война. Но ако това е вярно, защо проектът е бил абандониран? Имало ли е инцидент или нещо още по-зловещо се е случило? Разкажете ни в коментарите. Десетият невидим самолет в историята – Хортен Хо 229 на Люфтвафе. Сред най-любопитните открития в изследванията на нацистката авиация, Хортен Хо 229 се издига като тревожно-футуристична реликва от Втората световна война. Създаден от братята Хортен, този самолет с форма на летящо крило и реактивен двигател предлагал радикален дизайн, който намалявал напречната секция на радара, което предвестявало тревожно развитието на съвременните стелт бомбардировачи. Завършените прототипи преминали през летателни тестове, които показали такава напреднала аеродинамика, че можела да съперничи на концепциите, използвани по-късно в съвременни самолети, като бомбардировача Б-2 Spirit, въпреки че Хо 229 бил построен основно от шперплати и други леки композити. Аеродинамичната форма на Хо 229 имала за цел да минимизира съпротивлението и да постигне високи скорости, използвайки своите двуканални реактивни двигатели.
Люфтвафе видяла голям потенциал в бързия щурмови самолет, който можел да надмине съюзническите самолети. Хортенхо 229 бил едноместен самолет с дължина 7,4 метра и размах на крилете от 16,8 метра. Неговата форма на летящо крило довела до височина на носа само 2,81 метра с кабината с височина 1 метър. Като летящо крило, неговата площ на крилата била 50,2 метра. Празен, Хо-220 и 9 тежал 4600 кг, към които се добавяли 1700 кг гориво, което осигурявало максимален оперативен обхват от 1900 км. Това се случвало и с заряда от бомби, който бил до 2000 кг, което надминавало очакванията на ръководителя на Люфтвафе. Напълно зареден, Хо-229 можел да тежи до 8100 кг. Цялата тази маса трябвало да лети с скорост близка до 1000 км в час. Истината е, че братята Хортен не успели да достигнат тази цифра, но се доближили доста. Двигателната система била съставена от два реактивни двигателя Junkers Jumo-04B, които дали на самолета максимална скорост от 960 км в час, с крейсърска скорост от 900 км в час и максимална височина на полет от 15 000 метра. Освен обичайните бомби на времето, Хо-229 разполагал с два оръдия МК-108 с калибър 30 мм. Първото изпитание на това въздушно вундервафе се състояло на 1 март 1944 година. Тестът бил относително успешен, въпреки че дизайнът представил някои проблеми, които затруднили пилота. Освен дърво, били използвани леки метални сплави, за да се избегне въздушното съпротивление, като същевременно се подобри невидимостта му за радарите. На 2 февруари 1945 година била тествана версията на Хо-229, но трагедията ударила прототипа. Един от двигателите спрял по време на полета и пилотът трябвало да изпълни чудо, за да спаси живота си и самолета. Въпреки това, развитието продължило. Съюзниците били на прага на Берлин и нацистите търсели спасително оръжие. Но то никога не дошло. Хортенхо 229 никога не напуснал хангара, за да се присъедини към битката. Режимът на Хитлер паднал по-рано. През 1945 година съюзниците открили Хо-229, който бил заловен в рамките на операция Paperclip, усилия на западните сили да използват технологиите, разработени от нацистите, както и техните най-добри инженери и учени. Прототипът бил изпратен в Англия, а по-късно и в Съединените щати, където намерил своето място между Смитсонианския музей и работилниците на Northrop Grumman, компанията, създала битва Спирит, стратегически и невидим бомбардировач, който успял да улови същността на Хортенхо 229. До ден днешен американците продължават да изследват развитието на братята Хортен, което, въпреки че никога не видяло светлина, се оказало основен принос за военната авиационна технология на Съединените щати. 9. Коремът на звяра. Мракът на ракетната лаборатория в Пийнемюнде. Отдалечената крайбрежна зона на Пийнемюнде, в Северна Германия, беше център за изпитания на някои от най-амбициозните оръжейни програми на войната, ръководени от Вернер фон Браун и други видни нацистки инженери. Съоръжението произвеждаше летящата бомба в едно и ракетата в две, които се считат за ужасяващи чудеса на ранното развитие на ракети и ракети с управление и бяха замислени като оръжия за отмъщение, предназначени да атакуват Великобритания като отговор на бомбардировките над Берлин и по-късно към други цели, с цел да се срине моралът на съюзниците. Летящата бомба. В едно беше примитивна ракета с реактивен двигател, която имаше формата на малък самолет без пилот и често беше засичана по характерния си звън. Може да се каже, че тя е прародител на съвременните експлозивни дронове. От своя страна, ракетата В-2 беше първата балистична ракета с дълъг обхват в света.
която въпреки че още не разполагаше с възможността за носене на ядрени бойни глави, имаше изключително голям обхват, пристигаше без предупреждение и беше способна да унищожава големи участъци от територия с един удар. Въпреки че тези оръжия причиниха масивни щети и разпространен паника в Англия, техният стратегически ефект беше ограничен от късното им разполагане и индустриалните трудности в края на войната, които попречиха на масовото им производство. Въпреки това, развитието в Пийнемюнде постави основите за бъдещи космически изследвания и много учени бяха абсорбирани от САЩ или Съветския съюз след войната в вече споменатата операция Paperclip. През август 1943 година британските бомбардировачи проведоха операция Хидра, насочена към съоръженията в Пийнемюнде с цел да прекъснат изследванията и производството на всички бомби и ракети, които се произвеждаха в тази зловеща нацистка фабрика. Атаките унищожиха комплекса, убивайки ключов персонал и забавяйки ракетните програми, макар и временно. Истината е, че нацистите все още бяха добре организирани и под ръководството на фон Браун, изпитанията и балистичните разработки продължиха в други скрити лаборатории. След капитулацията на Германия, съюзническите екипи организираха огромна акция в Пийнемюнде и успяха да завладеят документи, технологични части и цели ракети. Анализът на сайта разкри, че са постигнати няколко разработки, свързани с напреднали технологии за системи за ракетно задвижване и управление, които по-късно бяха използвани от американците и съветите в техните собствени оръжейни програми по време на Студената война. И до днес цели участъци от полето за изпитания остават усеяни с остатъци от бетон, мълчаливи свидетели на състезание, което за кратко направи Германия пионер в ракетните технологии. Освен спящите гиганти, впечатляващите нацистки укрепления на Каналските острови. Когато Германия окупира Каналските острови през 1940 година, те станаха единствената британска територия, завладяна от нацистите по време на войната. Хитлер обяви островите за стратегическа крепост и даде нареждане за изграждането на впечатляващи отбранителни съоръжения, включително разположение на крайбрежни оръдия, радарни кули и подземни бункери. Бързо, различни бетонни бастиони се издигнаха в Гърнзи, Джърси, Олдърни и по-малките островчета. Първоначално германците решиха да бъдат благосклонни към нееврейското население на островите и набираха местни работници за изграждането на пътища и стратегически постове. Въпреки това, с напредването на войната, отношенията с местните жители започнаха да се влошават, така че се реши да отвори принудителни трудови лагери, включващи евреи и затворници, както местни, така и дошли от Украйна, а по-късно и съветски. Хиляди затворници, доведени от принудителни трудови лагери в континентална Европа, се трудиха усилено по бруталната задача да завършат ужасяващи укрепления, включващи сложни мрежи от тунели и укрепени коли, построени върху скалисти издатини. Някои бункери скриваха складове, пълни с муниции, оръжия, оборудване и припаси, предназначени да издържат на дълготрайни обсади, които можеха да дойдат от Великобритания. В рамките на плана Атлантическа стена, нацистите построиха високи бетонни кули с гнезда за картечници и оръдия. С гарнизонирани хиляди войници, островите останаха под германски контрол, дори и след освобождението на континентална Франция. Към края на 1944 година крепостта се беше превърнала в напълно оптимизирана аванпост, но беше обкръжена от щипката на съюзниците и напълно изолирана от редовните линии за снабдяване. С намаляването на ресурсите, нацистките офицери и войници започнаха да запечатват бункери и контролните постове, като се оттегляха в най-укрепените райони, очаквайки неизбежната инвазия на враговете. Когато островите бяха освободени през май 1945 година, дни след официалната капитулация на Германия, съюзническите войници откриха цели подземни комплекси. След като плениха всички германски войници на островите, съюзниците отвориха всички бункери, крепости, складове и хранилища и откриха, че окупационните сили разполагали с много малък запас от припаси, въпреки че били добре въоръжени.
Като се има предвид, че усилията щяха да увредят острова, съюзническите власти решиха да запечатат тунелите, но не разрушиха повечето от укрепленията, оставяйки много бункери и кули непокътнати. Днес някои от тях са запазени или превърнати в музеи, което илюстрира до каква степен окупаторите преобразили тези живописни острови в отбранителни позиции. 7. Стратегическата кражба на нацистите – касите на Франкфурт. Когато съюзниците обискираха Франкфурт след завземането на града, бяха конфискувани големи количества ценни вещи, които бяха откраднати или буквално изтръгнати от милиони жертви чрез физическо насилие или несправедливи закони за дискриминационно изземване на имоти. В последните етапи на войната тези вещи бяха събрани и скрити в сгради или подземни складови помещения, за да се предотврати тяхното попадане в ръцете на съюзниците, макар че голямата част от тях бяха намерени незабавно. Когато американските войски влязоха в града, разузнавателните единици се съсредоточиха върху откритията на кутии с злато, бижута и културни артефакти и претърсиха изоставени фабрики, мазета и каси под финансови институции. В един случай те откриха басейн, пълен с брачни халки, златни пломби за зъби и други лични вещи, насилствено откраднати от депортирани хора. Тези мракобесни находки подчертаха обхвата на систематичната кражба, която обогатила нацистките функционери и финансирала част от усилията на Хитлер във войната. Добре осигурения живот на германците беше постигнат с кръвта на милиони цивилни. След като тези материали бяха каталогизирани, съюзническите власти започнаха усилия да ги върнат на техните законни собственици. Въпреки че процесът се оказа обезкуражаващ, тъй като много записи бяха унищожени или фалшифицирани. Докато бяха създадени комисии, които да се занимават с връщането на тези ценни вещи, фактът, че те бяха резултат от систематичното унищожение, направи почти невъзможно съставянето на списък с легитимни наследници. Тези вещи, конфискувани по време на предвоенните години, се появяваха в неясни регистри, които често се тревожеха повече за определянето на стойността на предметите, отколкото за техните оригинални собственици. От друга страна, предметите, откраднати през най-бруталните години на нацизма, дори не бяха регистрирани и просто се натрупваха в анонимни кутии, доказващи дълбоката девитализация, на която бяха подложени жертвите. Оцелелите от преследването се бориха десетилетия по-късно, за да докажат собствеността си, и дори така някои от възстановените предмети не бяха претендирани, защото цели семейства бяха загинали, което доведе до тяхното пренасочване към консорциуми или неправителствени организации, които се грижеха за еврейското наследство, откраднато по време на войната. 6. Гнездото на Орела – най-високата крепост на нацизма. В Баварските Алпи се намира сграда, известна като Гнездото на Орела, смесица между малка вила и крепост, построена като подарък за 50-я рожден ден на Хитлер. Разположена на върха на планина над Берхтесгаден, структурата, официално наречена Келштайнахус, служеше като място за отдих и срещи за нацистките лидери. Поради голямата си височина, била изградена сложна пътека, която завършва с каменен тунел, водещ до много луксозен асансьор от полирана бронза, украсен с венециански огледала и зелени кожени елементи. Този огромен асансьор се издига на 134 метра директно към сградата. В последните сражения от Втората световна война, съюзническите войски се насочиха към Южна Германия, очаквайки зоната да се превърне в последна крепост на съпротива. Въпреки внушителния си вид, Гнездото на Орела беше взето без големи затруднения. В околностите на Оберзалцберг, комплексите с вили и бункери, които бяха бомбардирани, разкриха лични документи, пропагандни материали и някои откраднати стоки. Солдатите обходиха луксозно декорирани стаи и откриха как най-важните фигури се отпускат с относителен комфорт, дори когато техният режим се сриваше. Впоследствие, сградата беше използвана първо от американската армия, която инсталира офиси в различни части на комплекса, а по-късно беше върната в ръцете на германската администрация. Днес Гнездото на Орела функционира като туристическа атракция с панорамна гледка,
която обхваща Алпийските долини, като достъпът се осъществява чрез историческия асансьор, който е носил Хитлер до неговия дом за отдих. 5. В сърцето на планините – секретните доставки в Хартската планина. В последните етапи на войната Германия беше изправена пред заплахата от настъпващия Съветски съюз, който идваше като червена вълна от изток, разгромявайки всички нацистки оръжейни съоръжения на източния фронт. Заради това нацисткото военно ръководство реши да премести производствените съоръжения в подземие, като същевременно укрепиха отбраната, за да ги защитят от съюзнически въздушни удари. Едно от тези места беше в планините Харц, където хиляди затворници прекараха последните си дни в подземни трудови лагери, копаейки тунели, за да ги превърнат в импровизирани оръжейни фабрики. Железопътните линии се разширяваха до най-дълбоките части на тези скрити комплекси, което позволяваше дискретен транспорт на суровини. Въпреки това, влаковете не винаги можеха да отговорят на търсенето и в края на войната нацистите принуждаваха работниците да качват суровините с молета по планината. Тези фабрики произвеждаха малки оръжия, части за танкове и боеприпаси, работейки далеч от нежеланите погледи. Открити бяха също доказателства, че Вернер фон Браун планирал разширяване на производството на ракети в 1 и в 2 на това място, въпреки че бяха намерени само плановете. Когато американските войски пристигнаха през април 1945 година, те завладяха цели подземни работилници. Изоставена машина, оръжия в процес на сглобяване и запаси от боеприпаси покриваха коридорите. Изследователите заключиха, че интензивните бомбардировки принудили нацистите да преместят тези производства в подземието, където вентилацията, осветлението и настаняването на работниците често били импровизирани. Планиращите приоритетизирали поддържането на производствения поток пред гарантирането на безопасни условия на труд, което довело до ужасни страдания за затворниците и резултирало в смъртта на между 10 000 и 20 000 принудителни работници. Някои тунели приютили напреднали прототипи, но много от тях били просто разширения на съществуващи производствени линии. Завземането на Харц също така означавало мракобесно петно за американската армия, тъй като някои дивизии при напредването си през планините решили да разстрелват големи групи работници, които носели суровини. По-късно беше установено, че много от тези работници били затворници на СС, живеещи в зловещите лагери на района. Някои войници бяха съдени за тези престъпления. През годините местните власти откриха останки от бомби и опасни химикали, като многократно се налагало да бъдат претърсвани района за скрити мини и други заплахи за живота на цивилните. До днешен ден потопените проходи продължават да представляват опасности с неустойчивост на структурата и възможни неексплодирали взривни устройства. Тунелите в Хартските планини са ясно доказателство за убеждението и лудостта на Райха в преследване на своите експанзионистки планове. Четвъртата, последната безнадежност – Мителверк, неуспешните тунели на Тюрингия. Когато съюзническото разузнаване засече сигнали за скрити проекти в Централна Германия, те се насочиха към гористите хълмове на Тюрингия. Докладите сочеха към обширна система от тунели и камери, изградени за неразкрити цели. Малко си представяха съюзниците, че те наблюдават съществуването на Мителверк, което се смяташе за последното отчаяно убежище на Хитлер и нацисткото висше командване извън Берлин. Въпреки че днес е известно като Мителверк, голямото подземно съоръжение се състояло от различни съоръжения с кодови имена, които били изкопани близо до градове като Йонастал и по-късно свързани чрез сложна мрежа от тунели с различни диаметри. Повечето от работата била извършена от принудени затворници, които копаели в скалисти терени, които в съзнанието на офицерите от СС щели да се превърнат в командни центрове, административни офиси и складове за ресурси. В някои случаи по-завършените структури показвали високо ниво на сложност. Те били достъпни чрез херметически капаци към повърхността, имали сложни вентилационни системи и дори стени, покрити срещу радиация и бомби. Това накарало няколко историци да поставят възможността в определени части на Мителверк да са били провеждани ядрени или ракетни изследвания,
но истината е, че никога не е открито физическо доказателство, което да подкрепи тази хипотеза. Американските и съветските войски, които пристигнали през 1945 година, извършили мащабни изследвания на тези места, които били напълно претърсени, без да остане и едно кътче неоткрито. Общо взето, те открили недовършени коридори, частично инсталирани структури, вентилационни шахти и понякога тежка техника. Документацията за бъдещи планове била оскъдна, а заловените германски служители давали неясни или противоречиви изявления. След като окупационните сили изнесли всичко ценно от тунелите, достъпът до Мителверк бил ограничен. В края на краищата, по-голямата част от съоръжението била незавършена и опасността от срутване била постоянна. През следващите десетилетия историци и местни изследователи отново посетили тези подземни мрежи и открили останки от строителни материали и структурни диаграми. Някои входове на тунелите били рухнали, а други били запечатани от властите. Истинската цел на тази огромна мрежа от подземни комплекси продължава да бъде предмет на дебат сред историци и изследователи, тъй като дизайните на камерите, както и техните стратегически позиции, показват, че те биха могли да се използват както за установяване на команден център, подобен на фюрер-бункера, така и за производство на оръжия, както се е случило в Хартските планини. Въпреки това, разходът на ресурси за тези укрепени тунели сочеше към отчаянието на режима, който мобилизирал хиляди работници, за да създаде убежища, които в крайна сметка никога не достигнали пълното си функциониране преди поражението. 3. Разширението на Мителверк, зловещата оръжейна фабрика на Мителбау-Дора, разположен в района на Харц, бил известен концентрационен комплекс, предназначен специално за секретно производство на оръжие. Под бруталните бараки и газовите камери съществувала мрежа от междинни тунели, която свързвала Мителверк, но, за разлика от този огромен комплекс, чиято цел е неизвестна, в Мителбау-Дора била разположена зловещата фабрика за ракети ВТ-2, в която работели евреи като работна ръка при нечовешки условия. Смените траели дълги часове, храната била ужасно оскъдна, а медицинската помощ несъществуваща. Поради работата с опасни химикали и тежка техника, катакомбите били пълни с прах и смъртоносни пари, което създавало смъртоносни рискове за задържаните. Въпреки че броят на смъртните случаи е неизвестен, се смята, че над 20 000 души са загинали, докато строели ракети в тунелите на Мителбау-Дора. Когато съюзническите войски пристигнали през април 1945 година, те станали свидетели на обстановка, предназначена да експлоатира принудителния труд на всяка цена. Частично сглобените ракети и технически чертежи запълвали огромните коридори. Дървените легла, натъпкани в мокри ъгли, показвали как затворниците живеели и умирали на няколко крачки от токсичното производство, което продължавало. Съюзническите експерти конфискували документация и жизнено важни компоненти от ракетите В-2, които били изпратени в Съединените щати за по-нататъшно изследване. По-късно властите открили масови гробове в близост, което позволило да се оцени броя на жертвите, причинени от жестоките трудови квоти и минималната сигурност. Усилията за демонтиране на обекта напредвали бързо, а окупационните сили изпратили специализирани екипи, които работили заедно с местните жители, които знаели, че там се случва нещо странно, тъй като чували ежедневни експлозии, които отеквали в хълмовете. По-късно разбрали, че става въпрос за двигателите на ракетите, които се запалвали по време на изпитанията за полет. Въпреки че голяма част от инфраструктурата на Мителбау-Дора била запечатана или разрушена, някои части от системата от тунели все още са достъпни с образователна цел. 2. Малки крадци патетичната операция Бернхард за фалшифициране на британски банкноти. Операция Бернхард беше смел и доста патетичен план, създаден от германското разузнаване, с цел да наводни британската икономика с фалшиви банкноти. Започнала през 1942 година, Райхът организирал сила, състояща се от печатни техници, гравьори на монети и затворници от концентрационни лагери, с някакъв опит в печатниците,
за да произвеждат почти перфектни фалшивки на британски лири. Тези фалшиви пари имали за цел да девалвират британската валута, като нарушат финансовата стабилност на страната. Операцията се премества няколко пъти и в крайна сметка се установява в концентрационния лагер Саксенхаузен, разположен в покрайнините на Берлин. Под най-строгата тайна затворниците работели ден и нощ с помощта на специализирани плаки, хартия и висококачествени мастила, за да издадат хиляди и хиляди фалшиви банкноти. Впечатляващо е, че крайният продукт бил очудващо автентичен до такава степен, че много от банкнотите влезли успешно в обращение. Това мотивирало Райха да задълбочи любопитния план и до 1945 година. Били отпечатани милиони лири фалшива валута. Когато съюзниците освободили Саксенхаузен, персоналът на ССС се опитал да скрие или унищожи печатното оборудване. Някои фалшиви банкноти били хвърлени в отдалечени езера или транспортирани на различни места. От Германия били изпратени в Швейцария 400 милиона фалшиви лири, което по това време било много пари. След войната изследователите открили скривалища, пълни с фалшиви банкноти, печатни плаки и дори административни регистри, в които били документирани детайлите за производството и се водела отчетност за плана. Сякаш става въпрос за неофициален монетен двор. Благодарение на тези доказателства съюзниците успели да разобличат тези дейности, показвайки как Германия се опитала да извърши финансов саботаж, освен конвенционалната война. Банкнотите, открити в австрийски езера и изоставени камиони, предоставили осезаеми доказателства за предприятие, което съчетаваше занаятчийска хитрост с принудителен труд. Операция Бернхард останала в историята като един от най-странните военни планове на всички времена, въпреки че успехът й все още се обсъжда и днес. Фюрербункерът в Берлин, последното жилище на Хитлер. Последното място сред най-страшните тайни на нацистка Германия по време на Втората световна война ни води под руините на улиците на Берлин, до фюрербункера, подземното убежище, използвано от Хитлер и неговото близко обкръжение по време на последните му часове. Поръчано от нацисткото ръководство на компанията Hochtief AG, това подземно съоръжение с 28 стаи било замислено да настани Хитлер и малък брой доверени лица за кратко време, представлявайки повече подслон против въздушни удари, отколкото истинска резиденция. Строителството напредвало бързо под ръководството на архитекта Карл Пипенбург, като стотици работници работели ден и нощ в 3 8-часови смени, завършвайки работата за няколко месеца. Между 1936 и 1944 година структурата, свързваща го с бившия Райхстаг и германската канцлерия чрез подсилени коридори, била завършена на етапи. В началото на 1945 година, докато съветската артилерия атакувала града, фигурите от централното ръководство се оттеглили в тази тясна скривалище от бетонни стаи. Вътре чиновниците изготвили стратегии и разпространявали пропагандни карти по стените, проследявайки несъществуващи дивизии. Генералите давали мрачни доклади на лидерите, които все повече се откъсвали от реалността. По време на Берлинската битка бункерът претърпял непрекъснати бомбардировки. Въпреки че останал практически непокътнат, смъртта, отчаянието и последните заповеди определяли атмосферата. В края на април Хитлер и Ева Браун се оженили в малка церемония, само часове преди да сложат край на живота си. Група войници изнесла телата на фюрера и неговата жена от бункера и ги изгорила в двора на канцлерията. Няколко дни по-късно други значими личности последвали Хитлер, предварително унищожавайки документи и лични вещи. Когато съветските войски установили контрол върху района, те открили празни коридори, пълни с документи и остатъци от панически опити да изгорят всеки запис за дейността на нацизма. През десетилетията след войната властите разрушили части от бункера. Днес останките се намират под модерни апартаменти и паркинги с единствена дискретна плоча, която указва местоположението. Макар и сайтът да привлича случайни интереси, той остава до голяма степен недостъпен,